Замислял ли си се колко ненужен отпадък генерираме ежедневно? По пътя към един по-устойчив начин на живот, абсолютно всяка стъпка и промяна в ежедневието ти може да има огромен ефект. Принцип, към който лесно можем да се придържаме, е намали. Минимизирай количеството ненужни покупки, а по този начин и генерирания отпадък. Използвай по-малко ресурси и се замисли дали реално имаш нужда от тях. В ежедневието си въведи няколко прости правила. Пазарувай насипно, като носиш чанта за пазар от плат. Замести всички нерециклируеми материали с рециклиращи се. Стреми се да използваш максимално компоста и кофите за рециклиране. Носи свои кутии за храна, когато си взимаш за вкъщи и ги преизползвай. Носи собствена бутилка за вода със себе си и своя чаша за кафе и чай. Заложи на разумно потребление както за хранителни стоки, така и спрямо модата. Приеми минимализма и избери качеството пред количеството. Намали хартиения си отпадък, като преминеш към цифрови технологии, където е възможно. А пък в училище и офиса може да намалиш употребата на химикалки, като използваш такива за многократна употреба. Продавай своите книги или ги дарявай на библиотеката, за да им се наслаждават и други хора. Просто е, нали?